И кастър, добре дошли в моето ново видео, където днес играме Brawl Stars. Добив много нови бrawleri. Сега ги видите. Първо е Шели, Нита, Кол, Брок. Добре, Шели няма добив, тук от почетък. Ел Примо, Поко, Джеси, 8-bit, Дарил. Что? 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 Няма връзка. Дарил, Джеки, Бол, Емс, вчера добив, Олай и Сърч. Не, я имам война яката. Somebody home first. Дойди бе ти. Не трябваше да го вземам Сърч. Не. И сега ки видиш ти с бананата. Дойди мари тебе ти изпробвам газа. Не е много яка, я изцедих на пола. Вези го за бананата. Браво. Много голям банан. Упс. Айде, go! Някой да пущам по... Не. Ама, много се. Четвърца. Кой е, бе? Кой е парола? Чакай да профил да го видя. Йо. Баш, добър. Ти с бананата враг. Не те сакам. Се сакам и с моята Еми. Чакай да видя мога на Дарил, що ми даде. Она tražila mi broj, CJ si Rolex moj. Kako te moj, my boy. Easy boy, hoje está Ah, aqui para dar engole de tacata, foi a curva mata, foi. Haydi be. Dođi da te. Si gledam ja, koja je ovo? What the f... Ovo je Piper. Ovo много слабо ги отваря кутиите. Дойди, Мари. Нема се къде си, ма? Види. Ме зезна ке минутата. Не. Не сега си видиш. Кой ти тепаш? Ти батко ти Петър, како го тепаш? Не. Дойде бе. Не това. Не трябваше това. Виж. Трябваше 8-bit да го пукнеш, бе. Е, фала. Крокодил Бари.
О, забравих дека е М. Не трябваше толкова близко да му дойдам на лой. Не. Не. Чакай малко, приятел. Приятел, сега ще се караме. Добър се взел. Не. Панда е една... Ай, сега малко фифа. Сега ќе ви кажам, дечки, една рима. Си имала една панда, што е без команда. Хайдук сплит. Видим го тимот. 77 оверсон. Сон. Айде за Champions League. О, песната за Champions League. Така. О, не! Сега, добре дойдохте. Сега се претварям во GP. Добре дойдохте во туторијал за тоа како да згазите на FIFA. Шампионот се враќа и го... Голман Едерсон. Како Едерсон е овој? Кеј не се глично бе. И гол! Гол со Кимич. Golazo! Не фаутва. Не стварно овој фаутчик. Не требаше джамп да направам бе. Не. И сега ќе згазам. Добро дојдовте во туторијал за тоа како да згазите на FIFA. Шампионот се враќа. Не, леле мислев таков. Хопа. Гол! Ама јас многу се орочувам. Пу. Чек, пу. Много барам. Не знам што извукам, а нема вез. Ајде да ви трче ти овде. Што? Не бе, на пас стиснав бе, требаше на гол. Јас сум стварно глуп. Не сум глуп, но... Да бе, не е на пас, бе, зошто на... Не. И сега се претварам во Меси. И Меси. Анкара Кейн. Анкар Меси. Абе, што? Ајде бе. Да поверим. Ека! А мене сега не ми даеш добро бе. И Меси. Анкар Меси. Чекай да му местам на овој.
Ау, леле, каков гол, да се чудиш. Аз повече от 15 минути не смям да снимам, бидейки няма ми изпадне видеото. Мене ще ме са... Добро. Немoj да си дада... Ай се спри. Пас. Сприн. Голасо 3-1. Кейн. Добре, доста. Дечки, това би било това да ви се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не забравяйте да ставите лайк или дизлайк и я нямам друго, що повеќе да кажам, така да поздрав до сите вас и се гледам во наредно видео утре.